Здравейте, са още от деня. Всички вече говорят за изборите, но за сега никой не може да е сигурен кога ще са те. Като в параграф 22. Въпреки, че един път вече посочи датата 28 март, президентът днес поиска от водещите медицински експерти прогноза за развитие на пандемията. Те от своя страна пък искат от държавния глава точна дата, за да могат да му отговорят. За това, кои са възможните дати за парламентарния вод, за политическите идеи и послания в кампанията, ще говорим в предаването ни днес. Ето кои са гостите. Изборни правила и технологии. Как ще гласуваме? Разговор с професор Михаил Константинов. И още. БСП преди вота. Каква е стратегията на социалистите? Гост в студиото – Стоян Мирчев. Специалистът по изборните процеси професор Михаил Константинов вече е в нашия ефир. Здравейте, господин Константинов. Здравейте. Коя трябва да бъде и коя е най-добрата дата за изборите, за парламентарните избори? Ако някой може да отговори на този въпрос, трябва да му дадем някаква много висока държавна награда. Само ще отбележа, че има 9 възможни дати. Първата е 28 март и последната е 23 май. Общо както казах, са 9 датите. Трябва да се изчака да се види как се развива процеса на епидемията в България и да се вземе най-доброто решение. Никой в момента не знае какво е то. Президентът днес обсъди с здравни експерти евентуалните възможности и начините, по които те могат да гарантират това, че изборите ще се проведат при максимално снижаване на броя на заразените. Но не трябва ли президента да направи и консултации с парламентарно представените или извън парламентарно представените партии за датата на изборите, за да може да се гарантира максимален консенсус? Абсолютно трябва да бъдат направени такива консултации, защото изборите трябва да бъдат произведени в условията на пълно доверие. Без доверие няма смисъл да се правят избори. Ако ще повтаряме американския скандал, който те първо ще се развива, по-добре да не правим никакви избори. Това, което се случи в Съединените щати, е недопустимо за една цивилизована държава. Ние никога не трябва да стигаме до такова нещо. Трябва да бъдат привлечени към процеса политици, експерти по избори, медицински експерти, даже ако искате общественици и така нататък. Деца вики обикновените хора, нека да си кажат мнението. Господин Константинов, новост в гласуването на тези парламентарни избори ще бъде възможността на много повече места да се гласува машинно. Очаквате ли много хора да го направят? Много партии виждат в това гласуване честен и прозрачен вод. Не чух съвсем точно. Ще има възможност, когато да се изборите, да се гласува, както знаете, и с хартия и с машини. Там, където секциите са с 300 и повече избиратели. Очаквате ли много хора да изберат, очаквате ли много хора да изберат този начин на гласуване с машини? Да, ние имаме немалък опит с машинно гласуване в България. Опитът показва, че около една четвърт от избирателите, в секция, в която има машина, избират да гласуват машина. Очаквам същия процент. Има избран вече доставчик за машините. Необходимо ли е да се огласят всички параметри на тази обществена поръчка, спечелена от Сиела Норма, така както настоя Христо Иванов? Той иска огласяване на всички параметри на този договор. Значи, съжалявам, в началото ви чувах страшно добре, в момента малко по нещо да пръщите, но политиците имат право да искат, не само политиците, всички българи имат право да искат пълни гаранции за честност и прозрачност на вота. Така че аз напълно подкрепям всякакви инициативи, които ще повишат доверието в изборния процес, включително одит на машините, на софтуера, хардуера, трябва и така нататък. Вие знаете, че едно от основните обвинения в Съединените щати е срещу използването на машините, които са на една фирма, свързана с семейство Клинтон. А кой трябва да направи този одит на машините, професор Константинов? Ако говорим за това, кой може да извърши одита, до сега го са го извършвали специалисти от Българска академия на науките и от Техническия университет.
Това са хора, които имат капацитет и могат да извършат проверката на тези устройства. В края на изборния ден, резултатите, които се получават от гласуването с машини, обикновено излиза и на хартия, и на едни флашки. Тези флашки и тази година ли ще имат същия път? Как ще стане? По независим информационен канал ли ще дойдат те до информационно обслужване? Или всяка една флашка физически ще дойде при вас и експертите ще ги обработят? Всяка флашка, съгласно това, което пише в кодекса, трябва физически да дойде в районните изборни комисии и там да попадне в нашия чистителен център. А трябва да кажа, че миналата година, когато гласувахме с 3000 машини, известна част от флашките изобщо не дойдоха. Тя като ме питате къде са, не мога да ви отговоря и никой не знае. Не бяха много тези флашки, но не дойдоха. Това не промени изборния резултат, тъй като има и хартиен протокол. А знаете, че съгласно сега действащия изборен кодекс, резултатът от машината и резултатът от хартиеното гласуване трябва да бъде обобщен в самата секционна комисия. Което, между другото, е един недостатък на процеса, защото ние по този начин губиме скоростта на машинната обработка. Приравняваме към обработката на хартиените бюлетини. Но това е така, защото това е хибриден начин на гласуване. Това не е нито едното и нито другото. Това е смес от двете неща. Информацията, която идва при вас под формата на хартия, както казвате вие, това са изборните книжа и това вероятно са протоколите, които са обработени и приключили от секционните избирателни комисии. Не виждате ли нещо съмнително в това, че когато и няма флашката, вие получавате един протокол, в който има преброени вече гласове и виждате ли този фиш от машината вие? Значи, вижте, начало при нас до сега винаги са изборни протоколи. Тези протоколи се подписват от всички членове на комисиите. Във всички избирателни комисии има представители на всички парламентарно представени сили. На всички. Има много комисии, където има и по двама членове на БСП. Така че това е една от гаранциите за честност. Наличието на представители на всички парламентарно представени политически сили. Аз не виждам каква по-голяма гаранция от това. Много от извън парламентарните политически сили настояват за прозрачен процес, за наблюдение. И вчера някои партии заявиха, че искат да наблюдават и да се регистрират като наблюдатели при преброяването на гласовете. Не смятате ли, че това трябва да бъде допуснато, за да може наистина да има един по-голям граждански контрол върху процес? Естествено, че трябва да има контрол по всички възможни линии. Това е най-важното. Има си ред, по който се регистрират наблюдатели. Има освен това, освен наблюдателите, има застъпници. Освен застъпниците, има представители на партии. Много често в една секция външните лица, които наблюдават процеса, са повече от членовете на секционната комисия. Така че още веднъж да изброим гаранциите за честност на изборния процес. Представители на всички политически сили. Наблюдатели, застъпници, всеки, журналисти, граждани, всички те имат право да присъстват на изборния процес. Имат право да присъстват на броенето на бюлетините. Не знам някъде по света да има по-голяма гаранция от тази, която сега ви казвам. Така, господин Константинов, обаче няма ли да има опасност предвид мерките, които трябва да бъдат спазвани по дистанция и дезинфекция, много хора, така без да има пределна бройка на наблюдатели, да се струпат на определени места с идеята да наблюдават вота, а пък това да не бъде възможно заради карантината. Не трябва ли промени в правилата на провеждане на изборния процес, някакви промени в изборния кодекс да се направят? Вижте, първо, външните лица, които са извън членовете на секционната комисия, имат ограничени права в секция. Защото представете си, че всеки може да се намесва и да говори разни работи и така. Наблюдателите са наблюдатели. Те наблюдават. Така че, освен това, не забравяйте, че ако някой член на изборна комисия не е съгласен с нещо, той може да впише това като особено мнение. И по-нататък това негово особено мнение се разглежда от районната избирателна. Взети са абсолютно всички мерки. Много дискусионен в момента е въпроса за активността, която се очаква и то точно в контекста на пандемията, в която се намираме. Как смятате вие, каква ще бъде активността на този парламентарен вот? Аз знам каква е била, примерно в съседна Румъния. Една трета, под 33%. При условие, че в Румъния обикновено гласуват над 50% от хора. Тоест, поне една трета от хората са се оплашили и не са отишли до гласа. И трябва да ги разберем. Това е едно от основните неща, които ни заплашват в момента. Така, условно.
ниска активност изборна, което ще доведе до ниска легитимност на избрания парламент и на избраното правителство. Това е огромната отговорност на нашите политици и на медицински експерти. Да обяснат на хората, че процесът е в максимална степен безопасен. За съжаление, 100% безопасност никъде няма да пази. Професор Константинов, и един последен въпрос. Понеже мнозина се съмняват в честността на вот, предвиждате ли вие като информационно обслужване да направите една кампания, с която да уверите и да гарантирате още един път, че изборите ще бъдат честни, няма да има нарушения, които могат да смутят крайния изборен резултат? Ще ви кажа малко данни. Информационно обслужване обработва изборните резултати от 2003 година насам. Абсолютно всички избори. Парламентарни, после европейски, президентски, местни и така нататък. Няма едно възражение срещу нашата работа. Едно възражение. Така че аз съм абсолютно убеден в коректната работа на нашите представители в изчислителните центрове. И да не забравяме, че когато ние вкарваме данните там, на това нещо присъстват представители на секционните комисии. В тяхно присъствие се вкарват данните. Освен това, те получават разписка компютърна с това, което е влязло в компютъра. И после всеки може да го провери на сайта на ЦИК, дали това е същия резултат. Вижте, мерките, които се взимат в България за честност на вота са безпрецедентни. Аз не знам да има друга държава, в която до такава степен да има двойни, тройни проверки, максимална откритост и така нататък. Просто няма друга такава държава. Но хората са от правото си да искат все повече и повече гаранти за честност на правото. Добре, професор Константинов, благодаря ви за участието в ефира на нашето предаване. Сега ние се връщаме в студиото. Тук е депутатът от БСП Стоян Мирчев. Той е член на изпълнителното бюро на БСП. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте. Заедно слушахме този разговор с професор Константинов за честността на вота и за провеждането на този вот, но в началото ми се иска да почна с датата на изборите. Избори на 28 март или по-късно, когато епидемията започне евентуално да отстъпва. Каква е позицията на БСП? Ние сме изявили нашата позиция още първия път, когато президента каза, че вероятна дата е 28 март. За нас всички дати, които са в конституционно устроения срок, т.е. в тези два месеца от 28 март до 23 май, са възможни. Ние сме готови за избори във всяка една от тези дати. И за нас е важно просто датата да бъде съобразена с това здравето на хората и опасността за тяхното здраве да я няма в съответния ден. Т.е. да е в най-удобният в този отрязък от време момент. Готови ли сте, настоявате ли, желаете ли или смятате, че няма нужда от консултации с парламентарно представените, извън парламентарно представените партии, за да се осигури максимален консенсус, както говорихме и с професор Константинов? Консултациите са нещо хубаво, тъй като се чуват различни мнения, различни гледни точки. Включително президентът с днешната си консултация с медицинските лица, отговарящи за епидемичната обстановка, е правилно, тъй като той трябва да знае тази епидемия, в каква посока се движи, тенденцията на намаляване или на увеличаване. Това е ясно за политически консултации, говоря аз, защото политиците правят избори. Това пак е решение на президента, дали ще покани политически партии, кои политически, дали само парламентарно представени или извън парламентарно представени, или и двата тип политически партии. За мен е нормално да се говори и с политическите партии, защото те са част и те са основна част от целият процес. Както каза господин Константинов, самите изборни секции са от парламентарно представени партии. Т.е. партиите са част от изборния процес. Настоявате гласа ви да бъде чут на политическите партии. Не говоря за гласа, говоря за мнението, но президентът решава дали ще има консултации с парламентарно представените и извън парламентарно представени партии. Това е изцяло негово решение. Ние многократно сме казвали и сме показвали, че в работата на президентската институция не се месим. Това са си решение изцяло на президента на Република България, но винаги сме отворени за диалог с президентската институция. Машинното гласуване ще го има. Има обществена поръчка, която се изпълнява и ако тя наистина бъде изпълнена в срока, машините ще ги има за гласуване. Сигурни ли сте, че вие от БСП, че по този начин вотът ще бъде по-честен,
и ще гарантира това, че няма да има никакви опити за вмешателство. За съжаление, и това беше опоручено от управляващите от ГЕРБ. Тъй като, и пак ще се върна на господин Константинов, който каза, едно от предимствата на машинното гласуване е бързината. Няма го това, протоколите, книжата, до ранна сутрин изпълняме си зала Арена Армеец, където хората седяха с дни. Тоест, това е едното предимство, но има и друго предимство. С машинното гласуване се получават чисти протоколи. Протоколи без грешки, тъй като машината не позволява да завърши изборният процес на съответното гласуване, докато не се извърши по правилния начин. Тоест, тя помага на избирателя. А когато го направиха смесено, т.е. в момента ще имаме и машинно гласуване, но ще имаме и хартияно гласуване, това още повече ще затрудни комисиите и тези хора, които броят. Тоест, те от една страна ще трябва да отчитат вотът на машините, но от друга страна ще трябва да отчитат вотът, който е пуснат в урните. И тук пак се появява опасността от сгрешени протоколи. Това, сгрешените протоколи са точно момента, в който се правят най-тежките фалшификации в изборния ден. И за казвате това... го така, сякаш имате информации за това, виждали сте, имате доказателства. Извинявайте, имаше дела за едни кметски избори. Тук в София 80-90% от протоколите бяха сгрешени. Не знаете какви чудеса съм виждал аз, понеже участвам в изборните процеси. Винаги какви протоколи сме виждали. Добре. Тъй, че това е отговорност към всички партии да защитим изборния процес точно когато се брои, когато се подготвят съответните протоколи. Ние затова и от БСП ще продължим нашата инициатива да се срещаме с и да организираме срещи с партии, особено такива, които са извънпарламентарни, за да може да си сътрудничим за защита на вота. Извънпарламентарните партии започват една кампания за това навсякъде да има наблюдатели, да могат наистина изборите да се проведат по честен и прозрачен начин. Вие казвате същото. Това означава ли, че заедно с извънпарламентарните партии ще си сътрудничите в това наблюдение и в това гарантиране? Ние сме готови да се сътрудничим с всеки, който иска честни и прозрачни избори и да защитим демокрацията, защото изборите са защита на демокрацията. В момента част от тези партийни субекти, които са извън парламента, започват такива преговори. Ние сме ги започнали отдавна. Имали сме вече една-две срещи с редица организации, точно с тази цел да говорим за защита на изборния ден. Кои организации визирате? Кои са те? Различни организации в ляво. Ние по принцип сме правили среща. Това са само организациите в ляво, но не да, и тези в дясно, които сега да, искат. Да, ние сме готови да всеки, който е готов да седнем, да говорим за защита на изборите, да го направим. Защото, пак казвам, изборите са фундамента на изграждането на демокрацията. За съжаление, последните 10 години този фундамент се опорочава със всеки избор и все по-тежко. Аз лично няма да забравя един депутат от ГЕРБ как носише чувалите с бюлетините. За самите нарушения в изборния ден, когато има рядко наказани за тези нарушения, по-често не се разбира кой ги е направил и няма наказан, държавата си затваря очите. И може би това е една от причините, голяма част от държавните институции вече да са изпразнени от съдържание. И това може би е един от най-големите проблеми на България. БСП има наблюдатели във всички комисии. Господин Константинов каза, че имате и по двама на някои места. Това означава ли, че представители на които вие сте посочили, си затварят очите? Тук говоря за редица пропуски. Не мога да обвиня някой, че си затвори очите, но пропуски има и затова се получават тези сгрешени протоколи. И наше задължение, нашите членове, които участват в изборния ден, да ги подготвиме и да ги обезпечим, за да са там на място и да защитават този процес. Вие казвате... Но не да останем сами, пак казвам, за тази защита на демокрацията не е задължение на една партия. Тя е задължение на всички граждани. Тоест всички, които са в тази стая, в която се гласува, трябва да се борят за това, изборите да са честни. Вие казвате, че изборите са фундамент и в навечерието на тези избори направихте нещо много знаково. Изключихте Георги Гергов. Изпълнителното бюро днес взе това решение да бъде изключен от партията, защото противоуставно е свикал заседание на областния съвет, чийто председател е той. Спомняме си този скандал, по който течеше проверка. Не се ли опасявате, че организацията в Пловдив може да изпадне в криза именно преди тези избори, които са много важни за всяка партия? Първо беше свикана работна група, която посети всички организации в Пловдивско.
И тя днес пред изпълнителното бюро изнесе един много пълен и обстоен доклад за актуалното състояние. Смея да твърда, че наистина има нарушения, които са посочени в този доклад и че има основания за това решение на изпълнителното бюро. Сега това решение трябва да мине и през Националния съвет. Да. За да бъде... Но друг ми беше въпроса. Няма ли да разклатите организацията в Пловдив с това решение? Не беше ли... Част от заключенията показва, че ситуацията там наистина не е добра и тя е разклатена. Т.е. ние трябва да търсим оздравяване на тази организация. Само ще ви припомна, че като позиции на, и като състояние на организацията през 2015 година, когато самият Георги Гергов беше кандидат за кмет на Пловдив, БСП финишира на пето място там, при положение, че общата представена в държавата беше на по-високо равнище. Тоест и друга критика има към него. Не само нарушенията, които в момента... Не, аз това казвам като пример, защото вие ме питате за разклатено състояние. Тоест ние не търсиме... Ние реално търсим оздравяване на тази организация. Наистина в доклада има доста сериозни заключения, които всички членове на Националния съвет ще могат да се запознаят с тях, за да вземат и своето решение. Казвате, партия близо до своите членове. Какво означава тази промяна, която обявихте? Ние сме близко до нашите членове. Сами... А защо го декларирахте вчера? Защо беше необходимо да декларирате тази промяна? Като че ли до сега това не е било така? Нашата партия направи нещо ново, особено за цялата българска реалност политическа, и това беше изборът на председател на партията. Ние дадохме възможност на всеки член на партията да участва в избора на своят председател. Преди това, ако си спомняте, и Визия за България изработихме по сходен начин, когато питахме хората според тях България в каква посока трябва да се развива. И може би от тези две действия ние разбрахме, че печелившата и важната стратегия за взаимоотношенията в една партия е първо да се питат членовете и оттам да се изгражда политиката. Нещо, което явно последните години, преди този период говоря, някакси е било на по-заден план. На последните парламентарни избори БСП има 955 000 гласа, което е 28% от гласовете. Вие правите заявка за властта, имате дори правителство в сянка, обявихте го преди нова година. Това означава много повече гласове сега, за да можете да реализирате всичко, което сте заявили. Каква е целта ви? Колко гласове искате да привлечете повече от тези 955 000? Значи основната цел е не толкова привличането на гласове, колкото очакваната промяна, която чакат българските граждани, заради която излезнаха на улицата. Това става чрез победа на изборите. Това ние става и чрез гласове. И чрез гласове, да. Предвид и епидемичната обстановка, както каза и професорът, ние не знаем каква ще е избирателната активност. Но всичко започва от това. Хората да повярват, че наистина си алтернатива. Това става чрез предизборната платформа и през това, което ние ще кажем чрез нея на хората. По този начин те да повярват в нас и да гласуват. И на избори печели един. От 2005 година вие не сте го правили. Но за конкретни числа аз не мога в момента коментирам, тъй като ние самата избирателна активност не можем да кажем каква. И тук ще ви поправя. Не е така, тъй като на президентските избори президента Трумен Радев беше издигнат от БСП. И той спечели и то с така... доста голяма преднина през своя опонент. Тъй, че не може да кажем, че не сме печели избори от 2005 година. ДПС вчера каза, че за пореден път каза, че няма да подкрепи президента Румен Радев за втори мандат. Това означава ли, че вие като партия БСП се разминавате с ДПС, като партии в опозиция и възможност да управлявате заедно не съществува? Защото сте го правили. Знаем, аз не знам защо в общественото пространство в момента се наслагва или се опитва да се насложи тезата, че тези два избора са неразривно свързани. Говоря за парламентарните и за президентските. Предстоят ни в момента парламентарни избори. Ние последните 4 години доказахме, че ние защитаваме политики, че не бихме били във властта на всяка цена, че защитаваме интересите на хората и се бориме за тяхните интереси. И това са изборите, които трябва да дадат сила наистина за положителната промяна, която очаква българското общество. След това идват президентските избори. ДПС е така като играч от доста време в българското политическо пространство.
се опитва да вкарва различни теми, чрез които да се спекулира и може би да се отклонява вниманието от истинската цел българските граждани да си върнат държавата. Българските граждани да си върнат държавата, това как ще се случи, господин Мирчев? Вие казвате, това е истинската цел. ДПС иска да отклони вниманието от какво? Нима те не са на... От парламентарните избори в посока президентски избори. Не го ли виждате точно чрез тези внушения? Защо те в момента говорят за президента, при положение, че президентските избори са след 9 месеца, мисля, че? Защо не говорят за парламентарните избори, които са след 3 или 4, зависи кога президентът ги насрочи? Вие общувате с тях в парламента, вие работите заедно с тях. Може би отговора по-лесно вие бихте могли да го дадете, отколкото аз. Аз не съм член на ДПС и не мога да давам отговори. Не, в никакъв случай. Аз говоря, че вие работите заедно с тях. Работиме и с другите партии. И с ГЕРБ сме в една зала, но това не значи, че работиме в една посока. Те работят в съвсем друга посока. Вчера коментирахме с социолога Боряна Димитрова начина, по който партиите влизат в кампанията и заявяват начина, по който ще водят политическата си кампания. И нещо много важно обсъдихме за това, че партиите обикновено не заявяват с кого ще управляват, ако не вземат мнозинство в парламента, а винаги казват, нека да спечелим, нека да видим колко процента сме взели, а след това ще решим. Защо подхождат партиите и БСП така, по този начин? БСП не подхожда така. Значи ние ще излезем с платформа, с конкретни решения и с конкретни политики, които ще приложим на практика, ако спечелим следващите избори. И от това, кой ще влезе в парламента, вече ще може да се говори коя от тези политически сили има най-близка програма до нас, за да може да се говори за коалиране. И другото, което ми прави впечатление, всички в момента се опитват да гадаят. Вие може ли да ми кажете в следващия парламент колко партии с по колко народни представители според ще влезат? Според социологическите проучвания, 6 партии или 7 ще влязат в парламента. Бихте ли управлявали с извънпарламентарни сега партии, които евентуално ще влязат в парламента? Аз пак ви казвам, не мога да гадая поради простата причина, че не знам. Социологическите изследвания, това е момент на снимка. Ако разгледаме различните месеци тази снимки, може да видим и съответна тенденция. Една партия може до изборите, ако в момента тенденцията е примерно както на ГЕРБ, да спада доверието към тази партия, в момента на сегашната снимка може да седи с 80 депутата, но до март месец може да са 65. БСП, макар и малко, успява да отлепя нагоре. Т.е. ако тази тенденция се запази, в момента, ако по сегашната снимка има 80, в следващият момент може да има 100 март месец. Смятате ли, че за 3 месеца е възможно една партия да събере толкова голяма подкрепа, че да може да увеличи депутати от 80 на 100? Ами според мен е възможно, това, ако е си искрен... Вие много добре познавате социологическите процеси. Според мен е възможно, ако си искрен с избирателите, ако имаш правилните послания за тях, правилните политики и те наистина повярват, че ти би ги изпълнил, когато дойдеш на власт. В същия момент, както знаем, ГЕРБ са партия на скандалите. Има периоди, в които в една седмица те произвеждат по 3-4 скандала. Ако са достатъчно големи, те могат да се стигнат. Извинявайте, но преди корона кризата имаше много тежки скандали. Ако си спомняте, тогава министри ги арестуваха с качулки, подаваха оставки. Ако не беше тази корона криза, според мен правителството на Бойко Борисов отдавна щеше си отишло. Много условности има в всичко, което се случи до сега и което сигурно ще се случва до изборите. Благодаря ви, господин Мирчев, за този разговор. Депутатът от Левицата Стоян Мирчев още от деня. Така се разделяме. Останете с последния печели и довиждане. We'll be right back.